снимаш. Айде. Добър ден от градския стадион в Пловдив. Ето и съставите на двата отбора. За домакините от Ботев Пловдив. На вратата с номер 1 Арсо, Т. Раков, 3 Кочев, 4 Жексински, 5 Кристоф, 6 Търковски, 7 Великов, 8 Любенов, 9 Гаврилов и с номер 10 и 11 съответно братите Кено и Иван Добревски. Пред не повече от 4-5 хиляди зрители, добро слънчево време, очакваме поредния футболен спектакъл от колега Катев, стойте ли не, нещо интересно се случва в Перник. Може би чувате супер за отбора на гостите от Левски, още във втората минута Георги Иванов Гонзо беше грубо подкосен в... Да има майка ти Гонзо, да има Гонзо, да има... Само тут се вижи, само тут спи. Съдията, прочи матча, Старлей да роди. Бурно спорвана от перуите на домакините. Все пак Георги Иванов Гонзо става за топката, 11 метров заградителен удар. Гон се засила, нека да има внимание, удари един на нова за отбора на Левски, около 100-150 привържени. Но нека да се върнем. Настанени в сектор Г на стадион Миньор в Перник, лекуват. Колега, нека се върнем на отбранка Констава Перник, нека се върнем на стадион в Пловдив. 0-0 започна матчът и в Пловдив, Ботев срещу Лото София. Колега, може ли да припомните отбора на Ботев, забравили? Номер 1 Арко. Номер 2 Рашков, Ботев. Нека припомням ми съставите на двата отбора. На вратата за Ботев, номер 1 Арко, 2 Раков, 3 Кочев, 9 и 10 са обидно, брате, да гедно и... Добре. Ето сега една атака за полявото крило. Кристоф поема топката, но не точен пас и топката излиза в странично отвърляне. Колега, нека се прехвърлим на дербито Б футболна група, където играят отборите от Дунав и Калиакра. Нека да видим какво става градския стадион в Русе. 8 минути тече в градския стадион в Русе, 0-0 продължава да бъде резултата между отборите на Дунав и Калиакра. Тук времето е много добро на футбол, около 25-6 градуса е температурата. Съдържанието на хора във въздуха. Двата отбора се радват на подкрепата на около 3000 привърженици.